Като какъв може да го определите този бюджет? Консервативен бих казал и рестриктивен бюджет, в който основно ще съкращаваме разходите. Община Димитровград стои в момента стабилно, но има задължения, които тази година бележат сериозен ръст и ние по лихви и главници имаме да плащаме около 3 милиона и 100 хиляди лева. За сравнение, миналата година те са били около 1 милион и 200. Впрочем, бюджета ви беше около 26 милиона, доколкото си спомням, от които 13 милиона бяха държавна субсидия, 13 бяха собствени. Ще може ли да съберете 13 милиона в условията на криза? Основният ни източник на приходи е общинския пазар. Предприятието, което ние стопанисваме, там приходите са около 4 милиона и аз се надявам да ги запазим тази година в този си размер, не по-малко, отколкото са били. Останалите 9? Останалите 9 наистина са трудно събираеми, но се надявам да успеем да ги съберем. Заложили сме определени дейности. Ще продължим това, което се прави и в Хасково за притискане на длъжниците. Наистина доста са несъбираемите в годините приходи. Това е едно от нещата, които и самия министър Дянков препоръча общините да активно да се възползват, било чрез частни съдебни изпълнители, било чрез други методи, но да събират задълженията. Ако не успеем да ги съберем, логично следва намаление или орязване на разходите. Казахте, че предстоят много проекти тази година. Вие като община, имам предвид, станахте известни с това, че през последните 2-3 години спечелихте доста проекти, които реализирате. Тази година какво да очакват хората? Освен проектите, които са свързани по оперативните програми, по-важните са инфраструктурните проекти, които касаят мащабните инфраструктурни, които ще бъдат на територията на община Димитровград. Знаете, тази година строително-ремонтните дейности по скоростната отсечка Пловдив-Свиленград трябва да стъпят на територията на Димитровград. Предстои изграждането на нов надлез над ЖП линията, което до голяма степен ще затрудни движението временно, но се надявам това да е така в рамките на нормалното и гражданите да го приемат с усмивка. Другия голям инфраструктурен проект, който предстои да се реализира, е ремонта на околовръстния път. Знаете... Щях да ви питам за него. Там имаше протести. Вие мисля, че бяхте депутат по това време. Имаше протести на хората, затвараха пътя и накрая нещо заглъснаха успяхме нещата. Да издействаме финансиране. От март месец Агенция Пътна инфраструктура започва реконструкцията на този участък от близо 4 км. Това е улица Панорама? Това е панорамният път. Единият надлез, който е на ЖП линията, моста над река Марица до входа от към Стара Загора, като от другата страна от към Хасково ще има кръгово движение, което наистина е много кръгово колело, което е много красиво. И се надявам в рамките на следващата година, от март до следващия март, то да бъде завършен. Наистина да придобие съвсем нормален вид. Знаете, че този път е част от коридор номер 9 Русе-Маказа. Доста натоварен път и много често Абсолютно. Всички ние го ползваме. Ползваме го всички ние и вие сами виждате в какво състояние. И другото, което е така изключително важно за развитието на икономиката, не само за Димитровград, и за целия регион и за Хасково включително, изграждането на магистрала Тракия, лота от Чирпан до Димитровград, от Димитровград до Хасково. Знаете, ремонтните дейности там стартираха вече. Сериозно се работи. Кръговото детелината, която е между Хасково и Димитровград до село Крепост в момента се изгражда. Така че се надявам в рамките на следващата година, година и половина това също да стане факт. Разбира се, предстоят разговори за финансиране на водопровода от Димитровград до Миришлери. Знаете проблема в Миришлери с арсена. Да, чакам така окончателно този проблем да бъде решен. Това са сериозните инфраструктурни проекти, които така предстоят на територията на общината. Знаете ли, сега се сещам, че предшественика ви на партийния пост, имам предвид предшественика Иван Петров, основното му обещание на парламентарните избори 2009 година беше завършването на автомагистрала Марица.
Аз за Марица говорих, извинявам се, казах Тракия. Да, за Марица, стана ясно, че е Марица. За автомагистрала Марица. Вие ангажирате ли се с такова обещание? Мисля, че няма нужда от обещание конкретно за това, защото аз смятам, че до средата на 2013 година цялата отсечка от Чирпан до Харманли ще бъде факт. Лично аз не мога да се ангажирам в качеството си на кмет, по-скоро бих... Не, като говоря чисто партийно, защото това е ангажимент партиен. В крайна сметка, вие си спомняте 2009 какво обещавахте, защото вие бяхте част от тази листа. Мисля, че тези обещания ще бъдат факти. 2013 година всички ще може да ползваме автомагистрала Марица. И така, още един въпрос, ще го задам малко шеговито. Днеска в форумите се роди една така сентенция, която е следната, че всеки хасковлия си заслужава Димитровградчанина. Защо на пост областен координатор пак Димитровградчанин? Труден въпрос. Не мога еднозначно да отговоря на този въпрос, но мисля, че в крайна сметка така, това противопоставяне между Хасково и Димитровград е от живелица и аз не бих го споменавал, защото важно е региона да се развива. Мисля, че след време и Димитровград и Хасково ще бъдат един обособен район, един регион, който има много показатели и много предпоставки да се развива. Знаете, че от следващия програмен период от 2014 година Европейския съюз ще даде възможност на повече от една община да кандидатства. Така че, според мен, няма нужда от такова говорене, от такова противопоставяне. Ние сме едно цяло, Хасково и Димитровград. Независимо, че това са два града с различни наименования, мисля, че сме толкова близо един до друг, че просто трябва да работим в една посока развитие на целия район. И още нещо, господин Димов. Сега ми изниква въпроса, говорейки пак за политическа партия ГЕРБ. Нещото, с което предшественика ви, така, ако мога да нарека, стана много популярен с силовите методи. Привърженик ли е Иво Димов и ще работи ли с силови методи, за да налага своята позиция, както бяхме свидетели през последните 2 години и половина? Категорично не. Категорично не. Нямам такъв подход. По-скоро убеждението, говоренето. Има много различни методи и начини да убедиш някой, но силовия метод е неприсъщ за мен. Неприсъщ. И още нещо, което днеска прочетох по форумите, може би това са въпроси на хората, които коментират. Да ги прочета. Само да ви кажа. Може ли да се очаква в близките месеци смяна на областния управител, например? Мисля, че е несериозно да излезе като политическо решение от област Хасково за промяна на областния управител. Мисля, че на този етап е немислимо да коментираме смяна на областния управител. Госпожа Узунова се справя перфектно според мен до момента. Поне това е моето виждане. Ако някой има забележки към работата на областния управител, това би било единствено и само премиера. Така че не виждам причина въобще да се говори в тази посока. Макар че още е твърде рано, и с това ще предлагам да приключим, макар че още е твърде рано да се говори за бъдещите парламентарни избори, които се очаква да бъдат късната пролет на 2013 година, но все пак, защото вие сте областен координатор и от вас до голяма степен ще зависи подредбата на листата за кандидат народни представители. Кои от сегашните народни представители на ГЕРБ заслужават место в следващата листа? Знам, че въпросът е провокативен. И провокативен въпрос. Не бих се ангажирал с отговор за момента. Бих казал само, че никак не е рано за подготовка за парламентарните избори. Напротив, 2012 година е годината, в която ще се поставят основите на добрата политика, която ГЕРБ трябва да провежда. И на базата на тези основи, на тази добра политика, ние трябва да търсим резултати от парламентарните избори през 2013 година. Ще ни бъде много трудно, давам си сметка за това, но за мен ще бъде успех, ако постигнем същия резултат, какъвто беше
на предходните парламентарни избори. Имаме 50% от мандатите в област Хасково. Казвам го пак с ясното съзнание, че това е изключително трудно. Надявам се обаче да успеем. Тази година наистина ние трябва да работим в тази насока, защото ако чакаме последния момент, пролетта на 2013 година, нищо добро не ни очаква. Бягате от конкретни имена, което е разбираемо, но все пак по друг начин ще задам въпроса. Познавайки работата на сегашните народни представители, необходима ли е някаква промяна и освежаване в следващото каре или 5 или 6, колкото вкара ГЕРБ? Знаете, че по устав подбора на народни представители става, на кандидатите за народни представители става чрез общински събрания, на които се номинира. И накрая, каквото каже областния координатор. Накрая, каквото каже изпълнителната комисия, да ви кажа. Добре. Да. Това е истината. Наистина по устав е така. Изпълнителна комисия взема решение за поддържането. И на финал, на вашия предшественик Иван Петров, основният политически противник, беше кмета на Хасково Георги Иванов. Кой ще е вашият основен политически противник? Отново ме затруднявате с въпроса. Политическите противници са всички, които работят против ГЕРБ. Мисля, че основният ни политически противник би било нормално да бъде опозицията в лицето на БСП и ДПС. Иво Димов дава заявка, че ще бъде нормалният политически ръководител. Но му пожелаем успех, дай Боже да бъде така, а на вас бъдете здрави до следващата сряда. Лека вечер!